chica. Mi gusta jugar son cazo. Bla. Con ci farei un tutorial zaradi metaka e zaradi ecoșu, dom pokem, kak. Коне нормально ще тренува в 1 часа, бате. Повикаш? Викам, коне нормално ще тренува в 1 часа. О, много хора. Не, аз буквално преди търса скримове в 1 часа. Отивам на един стрим, викам руски, размазвам го на едно вино, той ме киква и ме ремува. Ето. Ако си отивам на друг стример и така. Ако не е в TikTok някакви лайфове. Е, дама. Ние му е приятел, правим много вижен шот. О, аз е тимак с някъде. А, идва. Тима си. Тимваме и си клякаме. Много хубави. Приятел, къде си? Ти кой уби, бе? Не го правим. Някак приятел за мен. Продава ли какво продам? Приятеля ми, не. А ще ме носи на вас. Носи ме. Не, убивам. Убийте го за мен. Убийте го. Мой приятел е на Анонимус. Абе, аре бе, то бълък, не ми пука с какви слушалки. Аре да говори, да си ги зареди. Гради акито. Кво е аки? Ще му открия. Гошо! Ти какви други игри играеш? Фокнайте много рядко просто. Ти колко си? 5000. Буквално играем. Събирам 3 месеца. Играя. Мал. Играя. 20 минути. И така спирам за месец. Седмици. А аз такова. Ако не сега игра, понякога Clash Royale, заради един приятел, защото го баннаха за 2 години от една и друга игра. Коя? Я ти играх. Една гру утопия. Бяхме много добре на нея, с него скамвахме там хора. Печелихме много добри неща. Станахме рич, маня. Рич.
Mi so bi banili naj... zaradi skam. Ne. Него му хакнаха акаунта. Хакнаха му акаунта и, и му направиха един знае как да хаква акаунт и знае как да му прави да го бамва. Так, така го бамва. Ти беше ли се? Значи, кой е човекът най-нагрупо? Кой? Чарли Д'Амилио 6. Що? Защото заради нея детството се спира. И той защо се спира? Ми нещо заради нея, не знам. Тя ме направил. Дуда за ясно. Не, просто той е питал да изстане кача и тя. Да, да, как така се пита някакъв че, как така Диего и ще пита Чарли Д'Амилио Пемпеч да изстане кача или това няма смисъл. Има. Диего и да стане кача. А някак играем е ланшот. Паднаха ми се три снайпера. Ба. Нито едно оръжие. Разбили, но и на мен се падна пиделите. А не че не знам. Добре, не знам, че ще се падна. Мене нещо да не се падна. Чай да се дропна хунтините. What the fuck? What's wrong is with this game? Why can I build? Добре, мен се лупи. Кракнат? Аз нямам да ще яде носкопа. Изи, носкоп! Не, мис гърби, букука. На раудери, сериозно. Моля те, уби го. Много ме пара. Уби го тобал. Бързо. Той ще го добие. Бързо ти да е. Моля те. Моля те. Чакай да взема дъби, ще я така компилите снайп. А, не, ето той я губях. Той че с PlayStation. А ти ме радри не е така. Ти ж готово. Моят заден стои на под 10%, сега е на 10. Лети ли се хъбе? Ми то е на зарядно. Ааа. Е, то зарядното е далеч от мене, затова. Нямам близо контакт. Аз имам 2069. 2 часа. Точно 2 часа до новия шоп. Една минута. Я пусни креатив. Там да пуснем ваншот или гънген. Може ли? Да е гънген. Кво? Да, всъщност да.
Чуть мы все играем. А у меня сейчас и сложи бутон в мапа. Аз съм много съдразна, защото имах един много добър приятел. Беше ми най-добрия приятел. В Fortnite. Кой? Какво ме игра? Един. Играехме си и сега е спрел от една година. Две. Един Ивайло. Аз ще спирам да знаеш. Айде, чао. Само тази игра ще свърши. До нова сезон нямаш ли? Иначе аз ще спирам. Аз към ача ще спирам, айде. Хора, това беше от този стрим. Скъмаш, че